Но когато ме разкарваха от килията до дежурната, един ден ми направи впечатление, че много жени там имаше по стълбите. На един етаж били 4-5, на другия етаж също, може би повече. Всички ме гледат, тъй като аз съм с белезници и арестант. Гледат ме на червени и прочее. След това разбрах, че това са подбрани проститутки. И регулярно в дирекция на полицията и по-специално в политическия отдел, където аз бех последствие, се снабдяват с проститутки и успокояват своите страсти. Ето, това са главните моменти, така да се главните случаи през тези 10 дни в дирекцията на полицията. След това, когато изтекоха тия 10 дни, ме извикаха да подпиша протокол. И отново почнаха. Написали предварително под протокола: аз, Тодор Живков, съм член на Българската комунистическа партия. Аз не го подписах, им казах и написах, че аз, Тодор Живков, не членувам никаква комунистическа партия. Подпис. Ето това е.